Здравейте и добре дошли! Днес ще ви запозная с TK-Inter. Лесен и удобен начин да създавате графични интерфейси с Python. Ако сте начинаещи, това видео е точно за вас. TK-Inter е вградена библиотека в Python за създаване на прозорци, бутони, етикети и други елементи. Лесен е за използване и идеален за първи стъпки в графичните интерфейси. Основни стъпки при работа с TK-Inter. Първо трябва да заредим библиотеката и да създадем главния прозорец на приложението. Ето как става това. И ето как да създадем прост прозорец. Командата Title задава заглавието на прозореца, а командата Geometry определя размерите ширина по височина. Често използвани елементи. Библиотеката ни предлага различни елементи. Нека разгледаме три от тях. Бутони, текстово поле и етикет. Лейбел е етикет. Както можете да видите, резултатът по-долу пише Здравей свят. Бутон, пак кодът и резултатът. И Entry, текстово поле, отново. Сега ще направим малко приложение. Когато натиснете бутона в текстовото поле, ще се появи съобщение. Ето кодът, резултатът и резултатът след като натиснем бутона. И така, създадохме първото си приложение с TK-Inter. Надявам се, че ви беше полезно и приятно. Ако искате да научите повече, пробвайте сами да добавяте нови елементи. А сега, преди това, ето малка задача. Създайте приложение, което има текст "Аз съм смел", бутон, на който пише "Аз съм силен" и вмъкнете текстово поле. Това беше за днес. Ако имате някакви въпроси, оставете ги в коментара на видеоклипа. Успех и приятно кодиране!